какъв е проблема с дървата за огрев в България? Проблемът е, че много хора вече се получиха дървата, служебното правителство направи каквото може, но остават и десетки семейства, които са без дърва. И къде се корени целият проблем? Корени се в това, че през последните 12 години бе създаден така един феодален механизъм и схема, при която кметовете казват кой да получава дърва и кой да не получава дърва. Списъците се пращат в горските стопанства, които биват задължавани да раздават дървата на тези определени хора и да ги раздават на много ниски цени. И когато се включат и фирмите, близки до кметовете, да карат дървата, тези ниски цени стават изведнъж високи и хората са заложници и на кмета, и на фирмите, и на някои некоректни горски стопанства. Как излизаме от тази схема и освобождаваме хората да не са зависими от цялата феодална структура и тия, които са без връзки, да остават без дърва през зимата? Решението е просто, което ние ще се опитаме да го обсъдим в Народното събрание, създавайки временна комисия за разрешаването на този проблем. И не само за тази зима, а за всички зими напред. И то е не кметовете да решават кой ще получава дърва, а хората да имат свободата при пълна прозрачност на ценоразписи и налични количества, да решава дали да си купат дървата от общинското горско, от държавното горско или от търговците. И единствено ни остава проблема с хората, които са уязвими, които са бедни или имат трудност с закупуването на дърва. На тях трябва да намерим начин как през бюджет, и затова държим да има бюджет, през бюджета да се продължат помощите и да се разширят до степен, до която няма да има енергийно бедни хора без дърва. Това в момента се случва с помощта на социално подпомагане и списъците трябва да са в социално подпомагане, а не при кметовете. Списъците за дърва и помощите трябва да се раздават от социално подпомагане през горските стопанства и всички, които не са социално бедни, да си купуват дърва на свободния пазар, защото в момента държавата подпомага с евтини дърва на цената на заплатата на горските служители, на цената на инвестиции в горите. Помагаме и енергийно бедните хора и много богати хора, които се продължават с топлата на дърва. Затова енергийно бедните хора трябва да се подпомагат директно от бюджета, без съдействието на и влиянието на кмета, от социално подпомагане. Всички други хора си купуват дърва на свободния пазар, така че да могат парите, които идват от реалната цена на дървесината, да влизат за закупуване на техника за борба с горските пожари, за поддържане на горските пътища, за закупуването на техника за възстановяването на горите и грижата за горите. И ни остава само един последен проблем. То е, че от тук на там, когато имаме свободен пазар, бабите и дядовците, ако не са подпомогнати от държавата, ще трябва да се конкурират с фабриките за мебели, с фабриките за педече плоскости, с фабриките за пелети, включително фабрики, които горят дърва за производството на ток. И за да се конкурират, ние единствения начин да ги стимулираме да търсят алтернативни енергоисточници, да им посочваме истинските цени, а не фалшиви цени, които пролета им казвам, че дървата са без пари, а зимата те се оказват по 200 лева. Трябва да има пълна прозрачност на тия цени и да подпомагаме тези, които наистина са най-енергийно бедни. Всички други хора, които имат възможности, парични възможности, трябва да търсят възможности за отопление на свободния пазар, така че да не ощетяваме горските стопанства.